Колкото повече хора срещам, толкова повече се убеждавам, че много от тях не знаят какво търсят в отсрещния партньор. Нямат критерии и просто се лутат насам-натам между различни хора. Седнете и си напишете какво за вас е важно. Какво образование, какъв статус, да има ли, да няма ли деца, да има ли дом, да няма ли, какво да очаква от вас, как вие да се включите в тази двойка. Седнете и си напишете всички тези неща, защото те са основополагащи за едни отношения. И не се лутайте между различни хора. Когато сте си поставили един критерий, а човека отсреща не покрива този критерий, по-добре продължете към следващия. Защото тези основи, които се гради една къща, никога не могат да липсват. Ако липсва голяма част, тя ще се срути. Така че рано или късно тези критерии, които са ви важни и които сте си поставили, ако не съществуват, вие не можете да изградите дълготрайни отношения с партньор. Бъдете искрени към себе си и поставяйте правилно на отсрещната страна вашите искания, вашите критерии и това, което ви е нужно като потребности. Бъдете откровени със себе си и с хората срещу вас. Само тогава можете да получите успех и да имате една невероятно пълноценна връзка. Пожелавам ви успех и един чудесен ден!